Господин Генчев, Крумовград продължава да изненадва приятно, отказва да прекъсне вече дългата си серия от 15 мача без загуба. Само срещу ЦСКА не беше взимал точки и това днес се случи. Как стана това? Първо искам да кажа, че съм изключително горд от моите футболисти, от тяхното поведение през целия матч. Въпреки че имахме проблеми, наказани, контузени футболисти, имахме само реално двама здрави футболисти, които можеха да влезнат от резервната скамейка. Момчетата вярваха, че можем да постигнем успех. Не се предаваха дори при негативен резултат за нас и се опитвахме да вкараме гол. Аз съм много доволен от това, което показахме като продукция. И когато човек се труди, дава от всичко от себе си, бива възнаграден. Така се случи с нас. След като изоставахме в резултата, опитахме всичко възможно, за да изравним. Достигнахме до изравнителен гол, след това имахме сериозни проблеми, тъй като основни футболисти напуснаха, влязоха момчета, които бяха само двама от скамейката, малко се пообъркаха нещата, но крайният резултат е удовлетворителен за нас. Отличен старт, ранен гол, динамично начало и доминация за вас. След това отстъпихте, както казахте, трябваше да догонвате в резултата. Борбата и характера ли излизат на преден план в такива двубои? Да, матчът започна по най-добрия начин за нас. Още в началото вкарахме гол. ЦСКА изпитваха сериозни проблеми с ориентирането, как да бъдем пресирани. Имахме постоянно свободни хора в атака с подавания зад гърба, с подавания от фланга. И първото по време реално ние дори можеше да водим в резултата. Второто по време ЦСКА имаха игрово предимство, но както казах, за това има и обясними причини. Ще се повторя. Искам да благодаря още един път на футболиста за цялостното им поведение. Имахте и почти непреодолима преграда под рамката на вратата. Той ли е основният виновник за това, че не загубихте? Не, всички са заслужили резултата да е такъв. Като почнем от вратаря до нападателя. Колкото е важен вратаря да спасява головите, толкова е важен и нападателя, който реализира усилията на целия отбор. Така че аз винаги съм наблягал на отборната игра, на колектива. Това е може би водещото при нас. Ние имаме страхотен колектив и затова резултатите не са добри. Изключително сплотени момчета, които се борят, помагат си и не се предават. Сам казахте за късата резервна скамейка. На практика дори по-малко полеви играчи, отколкото имате разрешено като смени. Най-вече липсата на Божидар Кацаров, Момчил Цветанов отново отсъстваше, Димитър Тонев също. Някой от тях дори не се разбра защо ги нямаше контузии. Тонев е отново отдавна с изключително сериозна контузия. До края на сезона ще отсъства. Цветанов е също, при него има пукната костица. От удар също ще отсъства до края на сезона. Божидар Кацаров преди два дни получи контузия. Клайдер е наказан. Това са четирима основни футболисти, които липсват. Няма как да не се отрезат все пак. Ние не разполагаме с 24-5 човека, но футболистите, които влезнаха на техните места, се представиха повече от добре и се заслужиха място в отбора. Представи домакинство на Левски. Ясен са спекулациите с вашето име и отбора на сините. Няма да ви питам отново едни същи неща, но би ли повлиял този матч предвид съперника на вас и на момчетата от вашия отбор? Не, няма по какъв начин да не повлияе. Ние сме се концентрирали да завършим сезона без загуба. Остават още два мача. Аз съм изцяло концентриран върху работата ми в Крумовград. Когато свърши сезона, тогава ще преценяваме на къде и как и какво ще правим. Но сега изцяло концентрацията ми е в предстоящите два мача. Една седмица остава да завършим без загуба. Благодаря ви, всичко най-добро.